на всички откриваме пресконференцията на ПФК Берое преди подновяването на шампионата. Пред вас е изпълнителният директор на клуба Стелян Попчев, старши треньор Николай Кирилов и капитана Симеон Мечев. Предлагам да започнем с господин Кирилов, който да сподели така своите очаквания от този откриващ първи двубой и готов ли е Берое за началото на новия полусезон. Добър ден и от мене. Очакванията са ми за изключително труден двубой. Все пак срещаме водача във временното класиране на ЕБЕТ Лига. Дали е готов вече, самия двубой ще го покаже, но се надяваме да има подобрения в представянето и в двете фази в сравнение с есента. Към Симеон Мечев, така настроението в съблекалната сред твоите колеги, така и твоите лични очаквания от мача? Настроението в съблекалната е добро. Така сме направили един добър колектив. Има настроение в отбора и се надявам така в неделя да го покажем това нещо на терена. Както каза старши треньор, е изключително труден матч от тактическа гледна точка, но смятам, че това, което сме запланували като план за матча и се умеем така да го изпълним, мисля, че се поздравим с успеха. И господин Попчев, така от името на ръководството, чисто организационно да кажете и съответно вашите лични очаквания за полусезона на Берое, който предстои. Аз ще започна от втората част на въпроса. Очаквам втория полусезон отбора да има друго лице, по-приятно. Не казвам, че първото не беше такова, но очакванията на ръководството отбора да надгради своето представяне. Относно футболната среща и организацията по нея, призовавам всички привърженици да се закупят в предварителна продажба билетите, цената на която е 10 лева, защото в деня на матча е 15. Имаме доста голямо количество продадени билети и призовавам да напълним стадиона, да направим един истински празник за футбола в Стара Загора. Заповядайте, колеги, за вашето въпроси. Трансферният прозорец за Берое беше естествен с текучество. Спрямо да не стигна времето да сработите изцяло починалия отбор. И приключваме селекцията с оглед факта, че до края на месеца все пак трансферният прозорец е открит в България. Надявам се да сме направили тази сработеност. Разбира се, тя няма как да е в пълната и цялост. С доста хора се разделихме, доста хора привлякахме. Работихме изключително много през този подготвителен период, именно за подобрение на взаимовръзките между състезателите и отделните линии. Сега мачовете ще го покажат докъде сме стигнали. Но няма как да е по най-добрия начин още от първите мачове. На мен е ясно, че за тази сработеност е необходимо време и може би това ще е един от проблемите в първите кръгове. Това се ми прозорец, като приключи селекцията. Вижте, никой не се отказва, ако се появи добър състезател. Зимният период по принцип е доста труден за селекция, особено сега, когато е в края на този период. Ако се появи нещо и разбира се по нашите възможности, никой не би се отказал от състезател. Господин Попчев каза и вие споменахте няколко пъти, че ще има ЦБРО на конгресивното място. Там искате ли ЦБРО да вземе към шампионата? Това е единственото реално мисло, имайки преди точкови актив в момента на съставите. По принцип не ни е поставена от никой такава цел, ние в самия отбор се поставяме, тъй като аз съм убеден, че всеки един отбор трябва да надгражда в своето представяне и класиране във всеки един полусезон. Затова, че така като реална цел, мисля, че това е постижимо на този етап, а дали ще го изпълним, самите мачове ще покажат. Към сега един въпрос. ЦСКА е един от удобните съперници за Берое. Когато ли сте да нарушите традицията, как се избиете и да вземете нещо от този двубой? В неделя ще видя дали сме готови. Аз мога да кажа така, че ще има пълно себераздаване. Пълно себераздаване ще има и се надявам така да го покажем. Да зарадваме хората, които ще идват. Аз знам, че ще има хора на стадиона. Колективни действия и мисля, че се получат нещата. Това ще бъде най-важното за Берое, според теб, мотивацията. И този мотивация даже няма какво говорим срещу ЦСКА, срещу Левски и Лудогорец. Ако там няма мотивация, не виждам къде може да има. Със сигурност ще има мотивация, надявам се така да е в рамките на нормалното и да излезем и да покажем едно добро лице.
Сокиров, вие като цяло, ако трябва да обобщите подготовката на началото на сезона, успяхте ли да видите от футболистите това, което вие себе искахте, като себеразнаване, като влагане в тренировъчния процес, като адаптация на новите, ако щете? Като влагане в тренировъчния процес, абсолютно съм доволен от всичките състезатели. Няма как да се получи на 100% това, което искам да видя за един месец, месец и малко. Има още върху какво се работи, но това ще става постепенно във времето. Няма как да стане изведнъж. А има ли интерес към футболисти на Белград? Настоящия отбор, други клубове? Не знам, може би ръководството може да знае по-подробно. Концентрирани сме се именно да градим стил и начин и поведение на игра и не мисля, че сега е момента, а и бройката на състезателите е такава, че да се разделяме на този етап с други хора. Аз ще вмъкна, че имаше запитване, но поради бройката на състезатели прекратихме преговори. Господин Купчев, предвидете малко въпроса, доколкото е възможно. Има ли индикация да се подобри финансовото състояние в клуба, интерес, инвестиционен от местни бизнес или в отделното има ли към момента? На този етап няма промяна в финансовото състояние. Той е такова, каквото беше в началото на сезона. Няма подобрение, няма и влошение. Вървим в определените рамки. Виждате каква е ситуацията в държавата, така че да говорим в момента за някакъв интерес конкретно към Берое, първо трябва да споделя къщичката в държавата. Очевидно ли отпадна варианта Берое да получи едната фунтуза, която дълго се шумеше? Отпадната фунтуза, която дълго се шумеше, изучаваха или е спекулация просто? Не се е шумяло, имаше преговори още от декември месец. Реално, комуникирахме през имейли, но разбрахме в последния момент, че състезателите преди доста време са казали, че нямат желание да играят в България, ни в Берое. Така че намирането на класни състезатели за българско първенство е доста трудно и класни футболисти отказват да дойдат в България. Тук е момента и да подчертая, че поради тази причина ние предприехме една политика по подмладяване на състава, защото някои от вас са видели изказване на бивши наши футболисти в медиите преди седмица, които явно в България само за подобряване на финансовото състояние. Берое не е клуб, който ще оправи живота на който и да е футболист. Берое е клуб, който може да послужи като трамплин за последващ трансфер на по-високо ниво. Защото въпросният състезател нямаше пари дори за самолетен билет за назаем. А се оказа, че в Берое е харчал повече, отколкото като аспирант в Лион. И това е обидно към останалите футболисти, които играят в българско първенство, които наричи с думи, които не искам да споменавам. Така че е по-добре да наблегнем на по-млади футболисти, които да развием и да трансферираме в по-добри отбори в Европа, дай Боже. Попче, вие казахте, че България не е атрактивна за чуждестранни футболисти като държава, като първенство, като качество на футбола. На футбол давате какво трябва да се промени в тази? И ние, които сме тук на масата, само ние тримата не може да променим това нещо. Това трябва да се промени от най-високо ниво, да срещнат клубовете с футболен съюз, с държавата. Държавата да помогне на спорта, не само на ПФК Берое, на спорта в България, да се предприемат редица промени, за които законодателно се говори от години. И наистина трябва да се вземат мерки в това отношение, защото спорта в България затъва. Изпитва трудности във всяко едно естество. И тук само се играем за причини, за терени, за други странични фактори, които трябва да се направи на кръгла маса, да седнат футболните хора с организации, с държавата и тогава да се промени цялата конъюнктура в спорта. И понеже много колеги ви подемат тази инициатива да питаме за вашето мнение, трябва ли си мисли за промяна на формата в първенството, защото тази седмица вилето е, че помеква, но не беше много подходящо за тренировъчния процес. Отделното време дойде, очакват се трудни терени и беше редно да поне на седата на мат да се изчака. По принцип в България от години играем в този период и хората преди нас са играли в такива метеорологични условия. Мисля, че климата не е рязко променен. Януари месец не е било 35 градуса да очакваме или февруари, винаги се е било така. Условията са еднакви за всички отбори, наистина трудно е да се играе футбол поради терените, които са замръзнали, някъде има и сняг. Но
пак ви казвам, не може да го решим това нищо, само един клуб, само един треньор, на кръгла маса, всеки да седне и да се изрази мнението, защото доста позиции имаше по този въпрос. Първо бяха по-рано да прекратим първенството, за да починем, после пък по-късно да започнем, нали, то няма пълно щастие. Ама продукта футбол от една продукция, която, каже, няма да е 100% качество. Господин Кирилов, футболист на ЦСКА има ли за искане от тяхна страна Калоян Кръстев да не играе в матча? Мисля, че... В договора ние записано имаме така принципна договорка, но Калоян Кръстев ще бъде в групата предвид малкото бройка футболисти, които имаме. Ние сме вдремили ръководство на ЦСКА. Вече дали ще започне или не е тренерско решение. Няма как да кажем в момента дали Калоян Кръстев ще играе или няма да играе, или който да е определен футболист. Не може да кажем състава за мача. Господин Кирилов, доволен ли сте в крайна сметка от селекцията до момента, така може генерално да обобщим? Ми, ние имахме две цели в тази селекция. Първо път да подобрим качеството на състава и второ да подмладим състава. Мисля, че тези две цели ги изпълнихме. Разбира се, остават някои постове, където нямаме нужната конкуренция, но... Виждам, че е трудно. Особено зимата. Особено при нас. Затова, че може да кажа, че съм доволен. А къде си имал тогава да въпрос тази връзка? Успяха ли ли те учета да се впиша на нашия колектив? Как ли приехте? Те вас как приеха? Ще се получи ли тази сплава за колектив? Аз казах на първия въпрос това нещо. Приехме ги доста добре. Те преди че това, че са и добри футболисти, са добри момчета. Така в момента атмосферата с облекалната е доста добра и пак искам да кажа, че в неделя се надявам това нещо да го покажем на терена. Не само на думи, защото на думи е най-лесно. Долу на терена като слезнем, там ще се види всичко за какво става просто. Надявам се това нещо. Лежата амбиция на Симеон Мечев и на футболистите. Вече чухме ръководство да чуем и футболистите като класиране, като представяне за правата. Тренировка за тренировка, матч за матч. Това ми е лежата амбиция, да подобрим резултатите от първия полусезон със сигурност. Да си изградим така един добър отбор, да си работим здраво в тренировките, както го направихме. Направихме една много здрава подготовка, но никой няма да пита как сме тренирали, ако не се представяме добре в първенството. Затова казвам, че се надявам така да дигаме нивото с всяка тренировка, всеки един матч и да покажем на хората тук, че наистина се работи добре. Господин Кирилов, някак да твърдате понякога какво се случва при конкуренците. Ето, Бъртев, казахте, при тях текучеството е сериозно, 5-6 основни футболисти напуснаха отбора. Това предимство ли е за Берое, по-скоро гледате в собствената си градина? Ще първо да гледаме нашата си градина и второ да мислим за матч с ЦСКА. За напред няма да правим планове, матч за матч. И справно това колко точки ще вземем във всеки един бой, ще покаже и нашето класиране. Сработването между всички нови играчи ли е така най-големия проблем пред вас и най-големите притеснения? И чувството също. Еми да, го казах, че именно там очаквам да имаме проблеми. Вижда се още, че има върху кого да работим на тази тема. Но на нас не беше ясно от първо момент, че ще е така. Поехме този начин на работа, поехме този риск. Надявам се да донесе успех. Ако трябва финално наистина да завършим, може би няколко думи от всеки един от вас, или призив, или каквото иска да се обърне към феновете, да започнем от Симеон Мечев. Значи аз феновете няма ги призвам да идват, защото знам, че ще дойдат мачовете с Левски и ЦСКА. Надявам се в другите мачове също да идват на стадион, защото знаем тук какво е било. Много се надявам това нещо да се върне и ви призовавам наистина, не само с Левски и ЦСКА да пълним стадиона, а и с другите отбори, защото не по-малко важни са мачовете и с другите отбори. Даже Боже, какво важно, господин Мечев? Нека подкрепя своя любим отбор. Много са важни за отбора, за колектива. Да го подкрепят и е най-важно да се подкрепя, когато е трудно. И господин Попчев? Мя да кажа, че футболистите и треньорите работят за феновете. Те дават техния стимул, нека се радват на любимия си клуб и да присъстват на стадиона. Чудес се завършим, благодарим на всички и приятен ден. Очакваме в неделя 12 февруари 14